Уважаеми пътници, пристигнахте на Киноспирка. Здравейте приятели и добре дошли в Киноспирка видео подкаст. Днес при мен е актьорът, режисьорът, драматург и хореограф Камен Донев. Той завършва актьорско майсторство в класа на професор Крикора Зарян и доцент Тодор Колев, а след това прави своят творчески път над 40 роли в театъра, в киното, множество, написва множество драматургични творби, също така създава множество авторски спектакли и хореографии. Добре дошъл, за мен е огромна чест да си тук, наистина много ти благодаря. И аз се радвам да те видя. Рядко се виждаме. С баща ти сме толкова близки приятели. И се радвам да видя една дама, която се справя с нещата. Браво! Благодаря много. Аз бих искала да започнем от малко по-назад. Бих искала да те върна назад във времето и да те попитам Откъде всъщност се зароди твоята любов към киното, към театъра, към изкуството като цяло? Чувала съм много истории а, на артисти от вашето поколение за това как сте разигравали сцени от филми пред а, блока, които сте гледали по телевизията, после пред а, семейни приятели, на гости, в семейна обстановка. И така ми е любопитно. Ами, да, всичко започва в детството, разбира се. И киното беше първо като силно въздействие в живота ми. И след това дойде театъра. Аз няма да, да скрия, ще споделя, че и аз, като може би много други деца по света, обичах да разказвам някакви филми. Но при мен беше подчерта важното, че аз си много си измислях. Започвах от някаква история, която е долу горе достоверна. И след това започвах свободни съчинения, които преминаваха в понякога безобразни лъжи. Yeah. И <laughs> моите приятели знаеха, че че ги така Спрягам и в един момент така приеха го това нещо и даже ме провокираха да, да продължавам. И така, може би това е някакси корена на, на, на заниманията ми с а, театър и с монологичната форма, защото разказа е нещо. Велико, човек разказва, преразказва, преживява една история, украсява я, а, преоткрива я всеки път, разказвайки я тази история. И, и това е, разбира се, всичко тръгва още от невръстното време, когато майката и бащата разказват приказка на детето. Това е в основата на всичко, разказа. Както и в театъра, и в киното, знаем, че разказа е, е гръбнака на всичко. Ако и са били филмите, режисьорите, актьорите, които са те вдъхновявали като по-малък. Еми, по, по мое време, м нямаше много така такава информация, каквато има сега. В ново време човек може да гледа всичко, да се радва на всичко, което е, идва от широкия свят. В наше време се радвахме на това, което го имаше в социалистическия блок. Руско кино, грузинско кино, полско, чешко кино, разбира се, чешката школа е много сериозна. Форман, Анджей Вайда. Много имена. И разбира се, и вече в както във всеки по-голям град, така и в Русе, в моя роден град, имаше филмотечно кино. Се казваше Просвета. Там даваха по-специални филми. Фелини, така, Виторио Десика, моите любимци неореализма, а, Висконти, Марио Моничели, режисьори, даваха и американски филми, хубави, класики. И там винаги чакахме, тръпнахме кога ще дойде нов филм, който е награден, който е е популярен, световен филм. И така оттам тръгна моето мечтание за киното и за въобще за изкуството и за сцената mm -hmm. от това кино про просвета. А как се съчетава това с народните танци? Защото а, ти паралелно си танцувал. Каква е връзката още от мала, Как се заражда това като изразно средство за теб, което в последствие си още по-си развил? Ами, виж, всичко е свързано. Аз от доста години вече, не знам колко, не деля изкуствата. Те, те се обогатяват едно от друго и те си помагат. И когато танцуваш, ти се учиш да слушаш музика, да я разбираш. Когато танцуваш, започваш да се вглеждаш в това как се движат хората, тяхната изразителност. Концентрираш се върху неща, които те обогатяват в танцуването. Съответно, когато пък си актьор и на сцената се налага да се справиш с някаква задача, виждаш колко хубаво е, че умееш да танцуваш, защото. Си позволяваш да правиш неща с тялото си, които, примерно, друг не може така добре. Или ако музиката е в кръвта ти и я е, усещаш, я е разбираш, ти откриваш музикалността в текста, в. Ако щеш, дори във въздуха, в атмосферата, тя, тя се носи, тя има. Музиката я има постоянно. Както го има и. Красивото движение, както го има и, а, а, и, и маги, както е има и магията на цветовете, когато човек се а, интересува и се вълнува от изобразително изкуство, той тренира в себе си възпитава естетика, която е много важна. И, и затова казвам, че изкуствата едно от друго си помагат и и колкото повече човек се занимава с изкуство, независимо какво е то, толкова по-добър става, по-чувствителен, по-отворен към света и, и по-продуктивен в, в това, което прави. А любопитно ми е сега в съвременето, защото тръгнахме а, от миналото, защо според теб се правят все по-малко и по-рядко? Точно такъв тип филми, които притежават а, тази романтика на на неореализма, или пък душевността на, на Френската нова вълна. Ам, някакси любопитно ми е тези филми. Те белек на времето ли са били. Сега ние ги гледаме от тази гледна точка, такива каквито са и ги идеализираме, или просто режисьорите, които ти спомена, са ам, създали тази стилистика, защото те самите са я носили в себе си. Защото не можем да отречем факта, че в днешно време по-рядко има такъв тип филми. Да, сега отговора на този въпрос е, е дълъг, сложен. Не знам дали аз ще му го дам, но първо, да започнем от там, че киното като кино е младо изкуство. То, то е сравнително младо, в сравнение с другите изкуства. И Тези, които са пионерите на киното, м говоря, да, и Чаплин, разбира се, великият, гениалният Чаплин, но говоря за след това, вече говорящото кино, м и особено хората, които дават направленията в, в киностилистиката, това са хора, които са имали прекрасния шанс с едно новородено изкуство да изразят и да, да покажат, да отстояват една своя позиция към света. Едно светоусещане, което е много автентично и Сякаш се е случвало така, че това е как да го изразя, Това е все едно да си много добър пилот, но нали, изведнъж да нямаш хубав самолет да караш и изведнъж да ти кажат, вземи е този модел самолет, който е много хубав, много нов, непознат. И, и тогава ти с този самолет постигаш някакви много хубави неща, правиш във въздуха, образно казано, нещо такова. Тези хора, големите имена в киното, те са и големи имена, защото са наистина велики творци, но, но някак си. Ето тази симбиоза, тази сплав между ново изкуство и, а, и хора, които са имали. Желание да, да променят света, да го откриват по свой начин, своеобразни колумбовци, това нещо е, е направило така, че тези филми да ги има за, за това време и, и за това сега ги няма, защото малко или много има и умора, има и езика, е, колкото и да се развива, той, той все пак стига до някъде, нали? Виждаме, че а, навлизат технологиите. Добре да е обаче една технология, каквато и да е тя, а, не може да измести силата на, на, на въздействието на, на разказа, на актьорската игра. Не, аз така мисля сега. Някой мога да не мисли така, но моите убеждения са такива, че и за мен хубав филм е този, който ме кара да се смея, да плача, да, да се вълнувам. А не толкова да ме впечатли с а, някакви технически приеми или кой знае какви режисьорски хрумвания. По тази причина примерно аз не мога да гледам филм като аватар. Не защото е лош филма, той е хубав, но Някакси не ме докосва въобще. И да, някой може би ще каже, че това е старомодно, но нека е старомодно. Аз не се притеснявам. Освен това, съм сигурен, че думата мода за киното не въжи, защото пак, пак ще се повторя, че най-важно е това, което правиш да докосва хората и да ги вълнува. А, тоест душата е на първо място, а не, не очите, не еквилибристиката. А мислиш ли, че е възможно а, нали киното и въобще цялостно кинотворците, имайки предвид времената, в които живеем, точно това, което ти спомена, да има някаква натрупа на умора или някакъв вид Изчерпване, защото действително филмите, които наистина докосват, са. Все по-малко, а, а, а това спектакъла във филма и шоковия ефекти, и, и всички тези останали неща, нали, които впечатляват, и а, по младото поколение, и така нататък са все по-често срещани неща в филмите. Дори в момента монтажно наблюдавам, как а, особено след пандемията, филмите, самата структура точно на това, което ти каза, на разказа, е много по-различна отколкото е било преди а, филмите, които съм гледала, класическите филми, които съм гледала. Някакси няма вече такова класическо разказване на история. А, особено Uh, нали, uh, последните 2-3 години uh, мога да дам пример дори сега с Опенхаймер, да кажем, най-скорошния филм, който гледах. Мен изключително много ми харесва, но това, което много ми направи впечатление, беше начина по който беше монтиран. И този филм беше 3 часа, uh, но действително не, не натежа, може би, точно заради този тип монтаж, който беше, нали, започва една сцена, обаче се прекъсва по средата, тръгва се от друга, след това се отива напред-назад, нали, така такъв тип и, и ми е любопитно на какво, т.е. не, не на какво се дължи тази промяна, по-скоро възможно ли е някакъв такъв тип изчерпване или такъв тип ам, пренасищане? Точно заради това, че в момента наистина сме много по-глобален свят имаме достъп до много повече информация и сякаш става едно презасипване. Ами има това. Първо, второ, хората неусетно влязоха в, в, много силна зависимост от, от динамиката на социалните мрежи. Т.е. общуването между хората се подчини на истеричното темпо на, на гладните очи, които искат да видят какво ли не Знаем какво нещо е Фейсбук и така нататък. Колко информация, колко неща вървят. И, и сякаш човека започна да се изнервя, когато трябва да е търпелив. Започна да става сприхав, раздразнителен. Започна да се чувства Някак си глупаво, ако трябва да отдели малко повече време на нещо. Той има чувство, че си губи времето. Аз съм забелязал как млади хора пускат някаква песен или, или нещо в YouTube и гледат няколко секунди, 15, може би 20, и сменят. Което е. Това дава своето влияние. После те това и търсят. Като ходят на кино, търсят постоянно топката да скача, постоянно това темпо, тая смяна, тая истеричност, това препускане. Аз не се заблуждавам и, и не очаквам някой да медитира по време на, на филм. Както са филмите на Тарковски или на Теон Геополс, или на други големи режисьори. Това са прекрасни шедеври. Но пък твърдо вярвам, че тая неистовост и това препускане не дава нищо кой знае какво. И, и аз се спестявам да гледам такива филми, които те не ме обогатяват. Както казват, това е дъвка за очите, нищо повече. Една, един ентертеймент, да не, да не е така, тая дума, да не обиждаме, защото пък тя не е лоша, но да кажем, че в нехубавия е смисъл, на всяка цена трябва да има някакъв, някакво забавление, някакво... Един вид, хората се страхуват да, да не заспят, може би, пред екрана. Трябва нещо да ги шамаросва постоянно, и мен това не ми, не ми харесва. Аз не желая такова изкуство. Странно е, защото, действително, киното, поне едно от нещата, заради които се зароди от любов към киното, беше точно това, че аз намирам някакъв комфорт в това да живея в този. Прекрасен измислен свят, който гледам един вид. Тоест, то дож... може би думата не е точно комфорт, колкото бягство от реалността. А сега, сякаш хората вместо да. Намират този, това спокойствие от това да избягат от реалността, която така или иначе е натоварваща и напрягаща. По-скоро се впечатляват все повече от точно такъв тип, от а, шоки, ужас <laughs> един вид, а, и сериалите и филмите са все по-такива, все по-ексцентрични, все по-забързани. И, и, и така, това е доста интересен феномен според мен, но да кажем за съвремието, а, кои са съвременните режисьори и актьори, които те впечатляват и вдъхновяват? Лъжна работа. Не, не знам, трудно ми е сега да кажа имена. Аз има един актьор, който винаги следя и защото много харесвам Даниел Де Луис, който успява да присъства във всеки филм толкова пълнокръвно, толкова дълбоко, стабилно и вълнуващо и, и просто е как да кажа, за мен той е пример какво yeah. трябва да бъде киното, актьора в киното. Като режисьор и... Не мога да нещо да си спомня, което скоро да ме е впечатлило. В началото харесал Гай Ричи, после нещо не ми допаднаха mm -hmm. някои неща негови. Въпреки, че е страхотен режисьор. Да. Така. А твоята способност да импровизираш е пословична. А, обаче аз искам да те питам нещо по повод това, а, каква е разликата между това, когато си на сцена и когато си пред камера. Как преценяваш импровизацията, докъде може да стигне и има ли някаква граница за нея? Ами, на сцената импровизацията е много различна, тъй като играйки на сцената, актьора трябва много ясно, да си дава сметка за цялостното за цялото. Нали? Ако да речем спектакълът е грубо 2 часа или там няколко, 2 часа и половина, ти не можеш много, много да, да, се разпростираш, защото ще минеш мярката и става не в това полза. В киното обаче е различно, защото добрата импровизация може да трае много дълго. Може да трае една минута, може да трае 10 минути. И аз например, ако съм режисьор и а, също мен я видя актьори, които импровизират много добре, аз ще ги оставя. Колкото искат. Стига да става нали, хубаво и това, което аз искам ако е в посоката, която аз искам. Защото после на монтажа винаги мога да направя. Така че това, което нали, не ми върши работа. Докато в театъра смея да кажа, импровизацията е по-фатална. По там, там нямаш право и на грешки. Нямаш право на опускане, на лекомислие, на на подценяване. Там трябва да си като център нападател, който е само подали топката. Той има да, да пробяга определен, определено разстояние. И той, той тича много добре, много бързо. Прави финтовете много добре, избягва много добре опитите да бъде спрян и вкарва гол. Тоест няма време за моткане. Доли да направиш нещо, то е в името на една цел. Така е на сцената. Някак си мисълта за финала винаги стои. Не можеш е така просто да пилееш времето на хората, а и твоето време. В сценичното време е много, много ценно. Но като в киното може да си позволиш... да си позволиш каквото искаш поне аз така мисля, да направиш варианти, да направиш някаква дължина, която в момента ти идва отвътре. Защото, като мине време и като се седне на монтаж, и тогава може да откриеш нещо в, в тази импровизация, което се оказва ценно. Не бива да се спираш, така мисля аз. Да. Но то това зависи много от режисьора. Сега има режисьори, които а, позволяват, нали, има други, които са педанти и казват всичко до запетайка и така. <сък> а, има един феномен, а, който напоследък забелязвам, особено откакто започнах и своя път нали, като актриса, че много често а, има сякаш една такава липса на обективна преценка при актьора. Понякога се случва, не винаги. Да кажем, ти може да си мислиш, че дубала, който тук що нали, си снимал, е станал страхотно и всичко е невероятно. Обаче камерата променя, видоизменя това и в един момент режисьора гледа дубала и казва ми не, всъщност не е така. Същото и на сцена може да стане. Примерно актьорите си мислят, страхотно изиграхме това представление и идва режисьора и казва ми всъщност нали, не беше така. И понякога става и обратното. Примерно мислиш си, не си го направил добре изобщо, пък всъщност се оказва, че е било много вярно и много хубаво. Това са съвсем нормални неща. Те са, как да кажа, като вятъра, който е на морския бряг. Те винаги ги има. Не може да се избяга от това. А, затова в началото на, на, на актьорския път младите актьори им се говори за така реченото самонаблюдение. То е. То трябва да го има, но трябва и да го няма. И умението да го махаш е, се учи дълго време, но се освоява. Ако, ако актьора работи върху това, може да стане. Тоест, трябва да има момент, в който, както казваше мой професор, Крикора Зарян той, той казваше нужна е неистова безотговорност в смисъл, че понякога трябва да забравиш, че си актьор че има режисьор че има ако щеш дори и пиеса че има просто да дадеш път на това, което е вътре в теб дивото в теб като, като актьор на това, което е инстинкта и да го пуснеш на... Так, така са децата. Затова децата са много интересни, защото те нищо не правят за да бъде одобрено и да бъде а, монетизирано или, или наградени с статуетка или с звание. Нали? Децата го правят за себе си, те не го правят за... Затова едно дете е интересно, защото то е интересно на самото себе си детето, правейки нещо, то се забавлява с това и му е хубаво. И затова и на теб ти е интересно да го гледаш понякога как. в момента, в който детето бъде вкарано в контекста, че трябва да се харесва на някой, на майката, бащата, роднини или гости, нещата се променят. И то започва да спекулира. Започва да играе ненужно, започва да играе фалшиво. А, и тогава магията се разваля. И те роднините му се радват, но, но аз не харесвам това. <сък> Затова аз казвам по няколко, ня, по няколко пъти вече в живота ми, отказвам и казвам ми, че актьорската работа не е за деца и че не трябва да има школи за деца, за актьори. Защото там те се учат на спекулация. Те не са искрени. Те играят това, което им кажат. Играят омраза според това как им се показва омраза. Любов, съмнение, ревност. Нали? Неща, които ако ще еш като възраст, те не са се докоснали до тях т.е. те правят нещо, от което, както се казва на прост народен език, си нямат хал-хабер. Да. И, и за това актьора, когато трябва да играе нещо, американските актьори са така и не само, но примерно, те са така пословични, с това, че нали, той, примерно, играе шофьор, както е Робер Дениро в «Шофьор на такси», той отива и кара такси, половин година една кара. Друг отива стреля. Някой друг ходи летец, нали, учи се да лети. И така нататък това не е случайно. Това е защото ти тогава не представяш летец или шофьор, а си шофьор. И не знам, откъде тръгна моят монолог, от това, че. Нещо за децата го... А, говорихме за... Ам... Точно за неприду... необременеността на децата и как да, в да. момента, в който започнат да се самонаблюдават, а, се да, разваля за, самонаблюдение, маг... да, за, самонаблюдението, за... за самонаблюдението, точно така. Да. И, и затова се наблюдава това явление м при актьорите, че те си казват страхотно го изиграхме, ама не си го изиграл страхотно представлението, защото ти през цялото време си мислил, да. че как да го изиграя страхотно, и заради това мислене и това ти отношение си играл зле. Mm -hmm. Ако не се занимаваш с това, въобще ти е в главата, страхотно ли го изиграх, или го играя ся хубаво, или става, нещата по се случат. Mm -hmm. Въпреки, че го има и, и изключението от правилото нали, съжалявам, че давам пример с мене, с себе си, но той е пример, който е а, много различен. Говоря за моно спектакъл. Когато си в моно спектакъл и виждаш и чуваш, нали, хората как реагират, това ти дава страшна енергия. Да. И, и, ти, и ти това е референция, че нещата вървят добре. Mm -hmm. Тоест, ако обратно хората, ако мълчат или стават, излизат, влизат телефони, святкат, значи ги изтърваш. Не е добре. И, и, и ти усещаш нали, кога играеш добре. То е енергия, обмен на фуиди, които. <съм> на вълни, които са много силни. Да. Така. А, затова аз казвам, че... Актьора трябва да знае кога да може да се наблюдава и кога се казва да му отпусне края и да се хвърли. Например, такава е, е била работата ми с Теди Москов. Теди Москов казва, вземете там едни реквизити, шапки, каквото искате, дрехи, и излизайте и играйте. Темата е каква си, давайте походки смехове, етюди и така нататък. Mm -hmm. Ти нямаш време да се занимаваш с това, ама добре ли се справям? Смешен ли съм? Не съм ли? Не, просто излизаш и играеш. Да. Това е точно принципа на, на, на детето. Да. А ти а, за, загадна една тема точно за ам, различните видове актьорска подготовка. Мен това също ми е много любопитно, защото нали, има една Uh, такава, то вече се превърнала вече като притча за uh, филма Маратонеца. Uh, и за разликата между английската школа на uh, игра и американската, нали, точно, че. Uh, Американската школа доста често представлява точно това, много да се подготвиш и действително а, точно както е било и в случая на маратонца, седно ти подготвяш се три дена не спиш, за да изглеждаш толкова измъчен, колкото би трябвало да изглеждаш, докато тогава а, нали, англичани наказват, да, но ти нали си актьор, изиграй го. И това ми е много любопитно, като Ъм, някакво съпоставяне. Ъм, ти как си изградил твоята лична техника за подготовка? Те, моята подготовка никога не спира и затова при мен то проблем го няма. Mm -hmm. Не мога да кажа към коя система така. Коня, но... mm -hmm. За мен е всичко е въпрос на концентрация, защото това, че, да речеме, ще клекнеш 50 пъти, за да изглеждаш запахтян и уморен, не ти, не ти гарантира нищо. Да. Ако ти вътрешно не си концентриран и не си верен на, на действието, което провеждаш, Голяма работа, че ще клекнеш 50 пъти, няма Ни е никакво значение. Ти пак си неверен. Тоест. Това не ти решава проблема. Затова нивото на концентрация е най-важно за мен. Mm -hmm. И аз винаги съм се дразнал, когато, даже сме да кажа, думата пообяснявал, когато мои колеги, не само, че не са концентрирани, а и такива лекомислени, които просто не са там. Те са дошли в театъра да отбият номера и да си тръгнат след това. Не са дошли да живеят на сцената. И това е много, много важно за мен. Да, да, да играя с такива хора, които са в момента, тук и сега, на сцената на живот и смърт. А не да мислят как след това ще отидат някъде с някого и така. А в тази професия всичко на всяка цена ли е? А. Ами, житейски план. Не бих казал. Но когато си на сцената като актьор, трябва да е на всяка цена. Uh -huh. Не можеш да се пестиш. Да. Това, това за мен е неразбираемо. Да. Дори да си болен, дори да ти е зле, mm -hmm. дори да имаш лични проблеми, нямаш право да, да пестиш нищо. А трудно ли излизаш от а, роля, от персонаж? Да. Дълго ли стои с теб? Не. Mm -hmm. Тоест, в момента, в който следиш от mm -hmm. сцената, бързо се. Аз не вярвам на тия хора, които казват, че така влязва в образа, че не мога да излезе. Да. В не. Това са глупости. Да. А, интересно ми е нещо напоследък също и искам да те питам, тъй като ти имаш опит и в, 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 в телевизионни сериали и в филми. Имайки предвид, че напоследък се наблюдава все по-силен интерес към сериалите, все по-. Uh, големи продукции стават самите сериали, като че ли. Uh, и ми е любопитно, ти, uh, какви за теб са разликите в самите процеси, в телевизионния процес, в филмовия? Имаш ли по-предпочитано и като професионалист, но дори и като зрител? Смя да кажа, че въобще не си падам по сериали, uh -huh. но за мен това е пълнене на време. Сериалът е като все едно да си застанал в, в подножието на Еверест и да обикаляш около Еверест, там на ниското. И, нали, така и да не се качиш нагоре, ами така да се обикаляш. Той да се вижда, но ти да си някъде долу. За мен е по-силното преживяване е филма и е, има и хубави сериали. Сега не искам да, да, да не омалуважавам, ум, но за мене те са като дърдорене, Като все едно визуално, визуална логорея. А, а дори аз не говоря за турските сериали. Тях въобще не ги слагам. Да, да. Да, да. Там просто е безобразно. Да. Тут даже мен ми става и неудобно. Защото хората, кои са ги правили, аз не мога да си обясня защо си причиняват тези неща. Всъщност мога, нали? Домакинята, която стои, глади, пере, готви, трябва нещо да върви. Има го и това. Да. Има го. Да. Както го има и ход дога Нали се, някой го еде. Да. Но, но съм попадал и на хубави сериали. Да, добре направени не, не е моят е жанр. Не те... А, смисно, именно, ако говорим и за някакви по-големи продукции, холивудски сериали и филмови, които даже вече започва да става всеки епизод като отделен филм, защото е по един час и а, повече, да кажем, всеки епизод, не те не те блазни, защото не се задълбочава или защото не, не, може да се систематизира всичко в един филм всъщност, както би трябвало да бъде, може би. Ами да, по-скоро това второто. Да. няма я... Как ти обясня? Това е все едно един виц или една хубава... Един хубав анекдот или една хубава история. Тя е силна с това, че има определена дължина. Да. И когато ти минеш мярката и почнеш много да разказваш дълго, както един сериал, да речеме, там изкуствено вървят ни взаимоотношения, пенка, сминка, скънчо, нали, тос на оня, така и мрът, ражат се. И всичко ти в един момент това е... То става шум. Да, да, да. То е шум. За мен е истинското и хубавото е, когато е много смярка, много силно, много въздействащо. И така, буквално да ме отнесе. Uh -huh. uh, има една тема, която аз принципно съм замислила за, за в бъдеще, но ти си първия такъв пример, който е при мен. Uh, а именно темата за uh, само, самофинансирането на филми извън държавния бюджет. Uh, и виждам, че това става един все по-важен елемент от. Uh, Съвременното българско кино и така един по-различен модел, който все по-често се, се, се използва. А, и ти започна своя успешен път а, като режисьор на филм, използвайки точно този модел, а, самофинансирайки се и не разчитайки точно на. Държавния бюджет и ми е любопитно това какво ти даде. Даде ли ти повече свобода, независимост, а, или създаде ли ти някакви пречки, и това предпочитано дел на работа ли е за теб? Ами, той е предпочитано обаче финансово е много сериозен и. М човек трябва да има. Някакъв страничен бизнес, за да си го позволи. Аз uh -huh. нямам такъв бизнес. Uh -huh. Защото киното е много скъпо нещо. Yeah. Така че, но този филм ме научи на много неща и минах през цялата машина, която е киномашината. И затова съм благодарен на съдбата, че преживях това нещо. Но беше трудно. И финал се беше трудно. Uh -huh. Да, имах помощ. Слава Богу, мога ли да кажа, не знам. Да, да, няма някакви ограничения. Фирмата Лоутопия, които произвеждат стени за катеране. Ага, Да. Ивайл Пенчев, благодаря сърдечно за е помощта на ОББ, банката. И на вината и ракиите, Старосел, които също ми помогнаха, на Ангел. Така че, но ну, и аз изварих от себе си една доста сериозна сума пари. Mm -hmm. Да не кажа, че всичко, което бях събрал, мина. почти. Да. А, добре... А... Би ли продължил с този модел и, и ти какво мислиш да а, преследваш в, фи, в, в твой филмов режисьорски път? Ами, точно с такъв модел не бих продължил, защото аз имам семейство и трябва да живея. <laughs> <някакси>. <laughs> да. Но по-скоро бих пробвал с, с някаква помощ. Не знам. Mm -hmm. Трудно е. Да. По-скоро в момента в друга посока си се. Ами, не. Аз имам идеи за филми. Имам два проекта, които са готови. Надявам се, че ще намеря начин да ги осъществя. Ще видим. Да. А. Има нещо друго, което, което ми е а, любопитно. Защо според теб а, от актьорска гледна точка актьорите са доста флуидни, особено в България? От тях се очаква и в театър, и в кино да бъдат, докато режисьорите като ли по-често стоят в собствените си направления, основно в театъра или в киното. Ами защото театъра не е за всеки. То не че киното е за всеки, но театър е много сериозно нещо. А... Ако... Ако човек, който не обича театралното изкуство, не го разбира и не му е отдаден, не му е посветен, той няма да може да, да работи в театъра. Не мога да кажа също за киното, защото в киното има много занаят. Има хора, които не са длъжни да бъдат съпричастни на, на крайния продукт. Да речем, осветители, да. грип, па, онова, обслужващ, нали, екипи. Те си вършат работата, всеки от тях много добре. Но още взето режисьора стои зад всичко. Така през неговото сърце минава цялата работа. Но а... като в театъра е, е много различно. Театър е една особена жива машина, един организъм, който живее с години. В киното хората се разделят и събират нали, за един филм. <същи> После я се видят, тя не. Но <същи> като в театъра съжителстват понякога цял живот. Да. Ражат им се деца, плачат, смеят се. И особено нещо е театъра. Той не случайно казват, това е така, моят втори дом. Mm -hmm. Наистина е така. За, за хората, обичащи театъра, той, той е техен втори дом. А, според теб, а, какви са а, приликите и разликите в а, това, а, когато ти си завършвал през 90-те и като млад артист, с какви трудности и въобще препятствия си се сблъсквал и а, приликата и разликата с това сега едни бъдещи артисти, едни хора, които сега завършват, пред какви неща се изправят по пътя си. Аз мисля, че те се изправят пред същите неща, пред които и аз съм се изправил като млад. Това, което обаче забелязвам е и което не ми харесва е едно така демонстрация на едно самочувствие. На една Прекалена яснота и го така. Че знаят за какво става въпрос, нали? Искат да са звезди, искат да са много популярни. И. Това не е хубаво. Mm -hmm. Някак си, както не е хубаво, когато едно дете бърза да порасне. Mm -hmm. И. Иска да носи грим, да се облича с рокли, на токчета и така. И това не е хубаво. Mm -hmm. и, но това е може би нормално явление, не знам. За мене винаги е било важно актьора да Това е като хората, които тренират е, маратон. Да, Актьора не трябва да има почивка. Той, той трябва да, да се развива денонощно, да наблюдава себе си, да, да наблюдава в света, да го описва, да го толкува по свой начин. Кой Не трябва актьора да чака винаги да играе нали, и в постановката да покаже какво умее. Или сега за тази постановка аз ще науча Ерик Коси да правя, да се ефектовам, примерно. Да, ти ще се научиш, нали, но моята теория за актьора е... Постоянната подготовка, освояване на, на някакви умения. Защо? Защото на, на, на актьора това му личи. Значи, когато се сблъскаш с един човек, с един актьор, когато не познаваш и се заговорите, ти на петата минута вече долу горе имаш някаква представа, той какво умее. Mm -hmm. а, и тая представа се придобива не от това, какво той ти казва, че умее, а начина по който говори, по който гледа, по който се движи. Аз веднага мога да кажа, този човек има добра двигателна култура, музикален или не е музикален, а доколко е рефлективен, доколко е по-ленив. Нали? И, и това нещо, а, това се формира с, с всеки един изминал ден. Актьора го формира в себе си. Тая, как да кажа, боеготовност. Това е точно боеготовност. За да може, като ти кажат, направи така и ти веднага да, да го направиш, не нали да мислиш да се готвиш затова си мисля, че младите артисти трябва да тая посока да да работят. Да. Някой може би да и работят. Аз не ги познавам много, но mm -hmm. има, има добри млади актьори. А мислиш ли, че когато вие сте завършвали, е било по-лесно или по-трудно един млад артист да се реализира, отколкото е сега? Защото стои, има някакси като че ли аз водя доста често такъв разговор. Аз мятам, че от една страна, когато вие сте били тук, що завършващи, е било в полза точно това, че е започвал един нов период. Дори да е бил тежък, труден, нали пада Берлинската стена, все пак има всякакви социални и още геополитически промени, но. Пред вас има огромен набор от възможности. Вие дори сами да създавате възможности за себе си, вие да развиете пълен някакъв творчески потенциал. Докато сега имам чувството, че първо, че има много по-голям брой хора. Чисто статистически, които всяка година завършват учебни заведения за нали, изкуство и актьорско майсторство конкретно. Второ, че всяка точно това пренасищане, за което говорихме, малко започва да пречи. Имам чувството, че сякаш вече всичко е измислено. И сякаш ако ти не се научиш да създаваш възможности сам за себе си, просто ще. Те се наложи да чакаш. Да чакаш някой да те види, да те викне, да те приеме, да те намери или нещо такова, което в един момент в днешно време е много фрустриращо и много трудно да, да, се, да се прави. И... И нека да кажем и друго, което пък не бива да се премълчава, че: не е казано всеки втори в България да е актьор. Mm -hmm. Защото Просто много от хората не стават за това. Mm -hmm. Това, че си завършил някаква школа или някакво. или ако щеш надпис или което и да е друго, а нищо не означава. Да. Mm -hmm. Абсолютно. Кука си завършил? Има много музиканти по света, които не са завършили нищо и са брилянтни музиканти. Да. Mm -hmm. Така че. <сълт> живота е така устроен. Че сам подбира хората, които трябва да се занимават с нещо. Така е устроен. Колкото и понякога да е. Еми, знаем всички, предполагам, и ти си чувала, в Холивуд има около 2 милиона актьори, да. които чакат. Да. И, ти ще чакат. <laughs> Такъв е живота. А това, ти... това въжи сигурно за много други области в живота. Да. А ти някога имал ли си желанието да работиш и живееш в чужбина? Не, не съм имал желанието. А имал ли си опцията? Не. А, защото за мен театър е, е, е много свързан с земята, върху която живееш. И е... нашата чувствителност тук, на Балканите, нашето усещане за живота, всичко това, което е генетично в нас, много дълбоко, нашия фукор, чувството ни за хумор, много неща са котва, която ме държи тук. Да. Не бих се чувствал щастлив и на мястото си в англосаксонска среда. Да. Без, не казвам нищо лошо за, за тях. Напротив, харесват много неща там. Научил съм много неща от тях, но не бих се чувствал добре. Защото аз съм обикалял много по света и, и съм видял, че не е моето. Да. Става да, ми смешно, защото точно аз се сещам за един такъв пример, нали, завърших в Лондон и ам, на една от лекциите ни, тъй като лекциите ни бяха всъщност прожекции на филми. И ам, прожектираха а, прожектираха Живота е прекрасен на Бенини. И аз а, много емоционално го преживях, много ревах, много такова. И те ам, спряха прожекцията, защото си мислеха, че нещо се е случило. И аз ги питам и казвам, да, случило се, мисля, вие защо не, не реагирате така на този филм, нали? А те, примерно, останалите хора нещо си записваха, нещо такова гледаха, докато аз не можех да се успокоя в продължение на 20 минути. И наистина тогава се почувствах изключително самотно в това, което преживявам, защото аз очаквах, че когато излезем от залата всички ще са толкова вълдушевени, колкото и мен. А аз го бях гледала този филм вече като по-малка. И, и някакси очаквах от всички такова да сме... Нали, какво гледахме тук, що, колко беше емоционално въздействащо. А някакси никой не се впечатли от това. И, и, и усетих наистина точно това, че... Да, тук в България ние сме по-различни. По, по нали, има, има всякакви нали, проблеми, които тук има за разрешаване. Но въпросът е друг, че тази душевност, примерно, аз не я открих. Може би, освен в южняшките нали, държави, примерно в Италия, в Испания, естествено, че хората са, са друг да, тип. са като, като нас, да, да. Ами, така е, така е. Много е особено. И аз бързо се сбогувах с тия, нали, мои. Младежки иллюзии да ставам световна звезда и да се боря в Холивуд. Не искам да се боря в Холивуд. Mm -hmm. Не трябва. Не си трябва. Не. Еми, да. В смисъл, ако исках, щях да отида да се боря. Да. Не отидох, защото не ме дърпа просто. И не мога да. Не го разбирам това, ако някой толкова пък да иска да успява в Холивуд. Да ходи и да успява. Мен ме радва да радвам тукшната публика, да се чувствам аз щастлив. Mm -hmm. Това е за мен важното. Да. А това са били някакви такива младежки твои пореви и желания. Това е нормално. Да. Всеки гледа Роберт Дениров, гледа големите американски актьори, режисьори, мечтая да работи с тях, да, да се запознае с тях, да, да е като тях, но... Да. В крайна сметка Геоте казва влечението на сърцето е гласът на съдбата. Mm -hmm. В крайна сметка сърцето е това, което казва. Нали, не е разума. Да. Разума е за друга работа. Но сърцето, което каже. Затова хората, като се събират да живеят заедно, там говори сърцето. Нали, като не сядаш веднага брачния договор, тая простотия я има вече. Нали, ама те вече нали, това е последствие. Но когато ти се влюбваш в някого, когато се влюбваш в нещо, музика, в кино, в театър, ти се влюбваш със сърцето си. И аз вярвам така, живея с това убеждение. И съм благодарен, че съм такъв, че това е водещото. Там, когато, там, където сърцето не ми проговори, значи не е за мен. А по повод точно тази истинност, която. И ти самия търсиш и искаш да усещаш как мислиш, че ще се развие от тук нататък въобще изкуството, имайки предвид тези опити, някои професии, някои неща да бъдат заместени от изкуствен интелект и така нататък. Това е обречен. Мислиш, че няма да стане. Никога няма да стане. Нищо такова. Изкуственият интелект е. Как да ти кажа. А, това е като една хубава вещ. Mm -hmm. Тя ти дава, помага ти или някаква хубава и... А, кака, като един домакински, домакински уред, yeah. който е... Той може да е много хубав, може да прави всичко. Mm -hmm. Да пържи, да панира, да, такова, да напара, да пече, yeah. но, но... Каквото и да прави този уред, той не ти докосва сърцето, той ти докосва стомаха. Да. По същата причина, аз съм 100%, 1000% убеден, че изкуственият интелект а, няма да може да докосне твоята чувствителност. Защо? Защото. Това, което става между хората, между двама човека или между един и пет хиляди, или когато си на сцената долу в салона, има много хора, това никакъв изкуствен интелект не може да го симулира и да го а, дефинира, и не може да го а, имитира и успешно да го направи да. А, реално. Тъй като така речената душа, която носи човек. А, нали, казват за някого, той е удохотворен човек. Защо? Защото ти е достатъчно само да го погледнеш и да разбереш, че този човек носи в себе си Ерика, какво си, еди какво си, еди какво си. Ти нямаш, нали, още не го познаваш, не си прочел за него, Случва от се, нали, да. срещаш за първи път някой и кажеш, този човек е интересен, той е удохотворен, с него имам, нещо, той ми е, имам какво да си кажа. Mm -hmm. Изкуственият интелект никога няма да постигне такова нещо. Да. Затова той е обречен. Но той би постигнал и го постига много неща, които са в сферата на информацията и на някакви други работи, нали? които, да, биха, ще променят, вероятно, света. Ще го направя още по-сложен, но. Аз гледам от моята камбанария, от моята област няма как да стане. Mm -hmm. Например, а, сега мога да кажа това, което на мен ми е любим любимо нещо в, в, на сцената и в изкуството, това е паузата. Mm -hmm. Както и в музиката, понякога паузата е нещо много силно. Аз много искам да видя как изкуствен интелект прави пауза. И как я използва. Да. Е друг Как я е използва, да. да. Няма как да стане това. Трябва да си луд някой да си мислиш, че той ще замени човека или че може. Да, при. Той би вършил много добра работа. Речем, ако си шахматист. Да стратеги, да, да, стратеги. Ако си, нали, ако говорим за симулации на, на неща, на, в науката, в, в откривателството и така, там да. Да. А пък и в крайна сметка, актьорската професия е толкова. Стара. В смисъл, тя е вечна. А, Наскоро а, бях в Катания, където посетих а, античния театър там. И, и даже ми стана смешно, защото той театър там е бил от а, примерно 500 та година и в... А, на, на някои места всъщност се виждаше, че под този театър от 500-та година има останки от, а, нали, от Деона още от примерно не знам си коя година преди Христа. И аз се замислих тогава, защото точно се бях... В... Тогава беше много по-актуално нали, за изкуствени интелекти и така нататък. Сега вече като че ли малко То като всяко нещо, може би, или както 3D беше супер, вау, и точно по повод Аватара, тия неща, сега вече никой е, май, не се... Макс сега на IMAX, да, но най-вероятно и то в някакъв момент няма да бъде да. такава еуфория, но тогава се замислих и си казах, смисъл, това е нещо, което то, то най-вероятно не е било същата форма, очевидно, но то съществува, няма как да изчезне, точно тази човешка интеракция, която представлява тази професия и въобще обмена на енергия, както ти каза. То, няма това, как. Това е най-ценното нещо в света. А, например, а, не знаеш... Какво нещо е да си намериш билет за театър в а, Англия или на Бродуей за хубави спектакли или да си намериш билет за опера в а, Виена, в а, Италия. Нали? Говорим за сериозни, големи да. спектакли. Хората чакат по някой път по една-две години. И това не е случайно. Това не е случайно, защото ето, хората имат точно тая нужда от тази среща с Духа. Духа, който той витае във въздуха между хората, който се излъчва от хора и се поема от хора. Mm -hmm. Духовното общение. Слава Богу, че е така, крайна да, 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 така е. Um... Тъй като полека-лека се запътваме към финала на нашия разговор, има нещо, което аз моля всеки мой гост. А, тъй като съм голяма фенка на Нямото кино, а, в твоята камера, която е ето тази, а, ще те помоля да ми изиграеш с мимика или миниатюд. Какво според теб ще бъде бъдещето на киното? Ако може, нали да се изиграе нещо, Една хубава пауза, нали? Това си представям. Примерно, имаше един филм на Ето Резкова. Обичахме се толкова много. Мой любим режисьор е Торискова. Паузите, които са в това кино. Mm -hmm. Когато двама влюбени си говорят и има, има един момент на, на много неизказани неща. Така очаквам, такова очаквам да бъде. Mm -hmm. Звучи хубаво. <laughs> Човека е най-важен. Човека и. Е... За мен е това. Това, което си казваш с него. Или пък това, което мълчиш с него. Защото ти е човека, с който можеш много да говориш, можеш и да мълчиш. Да. И да се запълва паузата. Да. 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 Така е много хубаво го каза. И аз се надявам бъдеще нещата да се променят по някакъв начин, да има някакво преструктуриране и. Хората да се завърнат към това, от което действително имат нужда. Да си хранят душата, а не стомаха. Mm -hmm. Mm -hmm. Дай Боже. Радвам се. Че все пак човек трябва да има надежда за бъдещето, не, не да, да, трябва. Трябва, да. разбира да. трябва да сме оптимисти. Все пак се случват и много хубави неща. Така е, и... да. И слава богу. Но много ти благодаря за този разговор. Беше ми много приятно и голямо удоволствие да си говорим наистина. А, и така, наистина, благодаря, че дойде. Yeah, а, много ми, ми беше хубаво. А, към зрителите ми се обръщам. Да ви благодаря, че гледахте този разговор. Можете да се абонирате за канала и да натиснете камбанката за още страхотни разговори с а, невероятни хора. Благодаря ви и хубав ден.